Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването Фолклорна трапеза, а аз съм Дарина Гаджурова. Днес сме ви подготвили едно наистина интересно и ценно предаване. Нямам търпение да обявя, че точно тук и сега предстои премиерното излъчване на първия видеоалбум на фолклорно трио Авлига от град Дупница. Триото е създадено през септември 2011 година. Само за 4 години то натрупва репертуар от над 50 песни, повечето от които са от шопската и македонска фолклорни области. Триото изпълнява и автентичен и обработен фолклор, като целта е да се съхранят всички красиви песни, които се пеят в родния край на певиците и региона около тях. Райна Христова, Диана Градевска, Иванка Божилова и техният корепетитор Иван Наумов работят с ясното съзнание, че натрупаната песенна съкровищница трябва да се съхрани и да се предаде на следващото поколение. Ето защо в част от видеоклиповете вие ще видите, уважаеми зрители, и децата на изпълнителите, малки и големи. И още, Трио Авлига има много участие в различни фолклорни фестивали и телевизионни предавания. Едва ли е възможно да се изборят всички фестивали, затова ще съобщим само резултатите, а те сами по себе си са впечатляващи. Над 100 златни медала, 10 сребърни медала, огромен брой грамоти и плакети. 5 златни орфея от шампионатите на музикални празници Еврофолк и един сребърен орфей за цялостна дейност. Триото е желан участник и в редица международни фестивали в Йордания, Чехия, Австрия, Македония, Турция, Гърция и дори Италия. Но нека аз да спра с представенето на формацията сега, защото още интересна информация от работата и живота на Триото вие ще научите от самите изпълнители. Предстоят интервюта с тях и цели 14 техни песни, които наистина ще ви впечатлят, скъпи телевизионни зрители. Горещо препоръчвам да не се отделяте от малкия екран. Нека да започнем с създаването на Трио Авлига. Кога се случи това? Трио Авлига е създадено преди около 4 години от един музикант и три певици. Впоследствие вече се смениха хората, които участват в него. Пак сме същия състав, музикант и три певици, като акомпаниемента някой път е и с други колеги. Затова се водиме трио. С каква идея поставихте началото? Какво искате да постигнете с това трио?
Ами нашата цел беше да съхраним музиката, която и песните, които са в нашия край. Гледаме да предадем всички тези неща на нашето поколение, на децата си. Това, което е било, което ни е запазило като българи толкова време. И доле поле под мара София, Софиянка, Софийска кера, Янце. И доле поле под мара София, Софиянка, Софийска кера, Янце. И доле поле под мара София, Софиянка, Софийска кера, Янце. Защо решихте да направите този албум? Ами, този албум го направихме точно с целта да съхраним някои част от нещата, които изпълняваме, от които искам да покажем и на другите хора. Аз казах, че в албума има разнообразни песни, включително и македонски, защото ние сме край, в който има и македонски преселници, и шопски хора, които на место си живеят шопи. Така че сме малко една смесица от шопски инат и македонски инат. Така че това всичко си оказа влияние. И в нашия край много разнообразието от музика е много голямо. Но има някои специфични неща, които сме се стремили да ги запазим. Нека да кажем на зрителите къде са заснети песните за този албум. И песните за албума заснехме в Хисаря. Едната част от него и в Несебър, Стария град, мисля, че се получи много добре. И така и от ваша помощ, разбира се, професионална и намеса на точното място и в определено време, мисля, че така нещата се наслагнаха. Thank you.
решихте да се казва Триото Авлига? Ами, Рени е виновницата за това. Тя беше сънувала един сън за една птичка. И не знаехме каква е птичката. Като я намерихме в интернет, се оказа, че това е Авлига, е малка птичка, точно като в нейния сън. И така се създаде и групата, и така се казва Трио Авлига. Какви участия има Трио Авлига и кои са по-големите отличия, които сте постигали? Ами, участвали сме на много фолклорни фестивали, на Велико Търново, на Хисара, на Боб Фест, имаме Златен фасулица пак там, на Микрево. Просто стремиме се почти всеки месец да имаме някакво участие. Имаме доста награди, също от Еврофолк имаме 4 златни и 1 сребърен Орфей. Se sobra.
Нека за песните поговорим по-подробно. Как ги избирате? Първо, как ги намирате? Ами, когато чуеш дадена песен, но важното е да те грабна още от първия момент. Значи, първо чувстваш с буквално с цялото си тяло. Има песни, които при първото слушане всичко по теб настръхва. Но иначе ги подбираме по гласови данни. Значи, дадена песен може да е много хубава, но ако не пасва на нашите гласови възможности, няма вариант просто как да я пуснем на сцена. Имаме доста хора, които ни помагат. В момента, преди около година, един наш общ приятел много ни помогна, като ни даде една книга, която е издадена от началото на миналия век. Има много стари записани песни, на които са натурени само първите куплетчета, но е дадена и цялата песен. Оттам сме извадили някои песни, като се стремим да ги запазим във вида, в който са били. Гледаме много да не експериментираме, за да може това, което е, да се предаде така както е било, по начина, по който може да бъде. Музикално кой ви обучава? Всички сме любители, включително и акордеонистът Иван Наумов, който е човека, който буквалния смисъл на думата музикално ни ръководи. Къде е по-високо, къде е по-низко. Той е музикалното ушенце, което ни напъства коя песен, къде имаме грешка, как да я поправим и какво. Той е най-младият от колектива, но е най-сериозният в тази област. Просто най-практикувал с най-много голям опит. Как подбрахте песните, които да включите точно в това DVD? Да, песните ги подбирахме, цялата група се събрахме, всеки си изказа мнението, имаме над 35-40 песни, които можехме да запишеме, но ги избирахме по това да има нещо и автентично, нещо весело, нещо, което е специфично за нашия край и сме се старали да има така разнообразие. Но държиме да има и автентична песен, която е с тресене, с по-разстранни извивки, нещо, което си е специфично за нашия край. От тези песни, които са заснети и ще бъдат включени в DVD албума, имате ли любима такава, която да откроите? Да, моята любима песен е Дамянинка. Сигурно защото първо нея я запяхме и така си ми остана в сърцето тя. Тя е емблемата на Влига. Да, майче да, така се получава. На мен всички песни ми харесват. Не мога да ги деля на любима и нелюбима. Всичко ми харесва. Харесвам акапелните изпълнения на групата и всички други. Защото песента е за мен първо. Аз винаги усещам музиката с ушите си. Усещам мелодията. И тогава, когато ми така хареса,
Значи всичко вече друго така постепенно се нарежда. Текст и изпълнение и така. Стараеме се да влагаме всичко от себе си и колкото можем, с каквито усилия полагаме и се стараем да го направим, го правим. А дали е добре, вече хората и журито могат да кажат. Диана, от колко време са тези занимания с музика? Ами, заниманията с музика при мен са от малка, с прекъсвания през годините. И от 2013 година съм в тази група, където се срещаме един път, два пъти в седмицата, провеждаме репетиции и така. Продължаваме за сега. А преди това, къде сте учили народно пеене? Не съм учила народно пеене, просто се занимавах любителски. Харесва ми в Сапарева баня. За една-две години бях към ДНА Благоевград и след това никъде. 2000-та година, 2003-та година от Сапарева баня се обадиха при сформиране на един клуб на жената. Там, може би, около 4 години и след това пак никъде. И сега тук, с групата на Авлигите. Шетала, шетала, бели поливея.
Иванка, от кога се занимавате с народно пеене? Ами от 4 години. Какво отключи интереса ви към народната песен и има ли конкретен виновник за това? Ами да, до сега не съм пяла и решихме да направим едно трио. Какво ви дава сега участието в трилото? Защо го правите? Полагате доста труд. Да, полагаме доста труд. Ами какво? Много радост ми донася. Щастлива съм, когато съм с хората около мене. Запознавам се с много хора, от, не само от България, ами от чужбина, от групите. С интерес е да седиш и да слушаш концертите, изпълненията и фолклора на другите страни. Успявате ли вече да привлечете по-младото поколение? Ами да, успявам вече и моята дъщеря да я привличам вече към това. Въпреки, че тя е от втори клас, се занимава с народни танци. Обаче я гледам, че като запея аз и тя проявява интерес вече. Така че дано и последва моите стъпки. Никога не е късно. Професии, какви са момичетата в триото? Ами, професията на двете момичета, на Рени и на Ваня, е шият. Тя има собствена фирма, шивашка. Ваня работи в една такава фирма. Аз по принцип се занимавам с застраховане, но в момента съм в една фирма, която продава автомобили втора употреба в Дупница. Той е известно, нали, че Дупница с това се занимава. И застраховане едновременно. Това е моята работа. От това разбирам, че всъщност песента е тази, която ви свързва трите. Точно това е, което ни свързва трите. И учиме се. Нашия музикант помага много. Той ни е така стожера, бих казала. Абе, когато на човек му харесва нещо и иска да го прави, го прави. Много са трудни тези песни. Поне така изглеждат на слушателите отстрани. Ами трудни са, може би. Но тогава, когато на нас ни хареса нещо,
ние се стремим да го направим. Понякога може да се получава добре, понякога може да не се получава добре, но се стараеме. За вас да поговорим. Кога започнахте вие да се занимавате с народно пеене? Как се отключи тази любов към народната песен? Ами бях в първи клас, когато в училището всеко първокласниче трябваше да изпее или да каже стихотворение. Моя баща събираше билки и ние ходехме с билки да берем билки в гората и за да се чуваме кой къде се намира. Аз имам още двама братя. И за да се чуваме кой къде се намира, баща ни учеше да пеем, за да може, когато в момента, когато чуе песента, значи ние сме добре и сме някъде наблизо, защото все пак има диви животни. И моя глас, смисъл, аз пея малко по-високо, но пея точно по тази причина, че трябваше тогава да пея малко по-високо. И когато бях първи клас, се наложи да ни всяко дете да бъде изявено по някакъв начин. И в момента, в който аз запях имала майка едно мичедо на руска стоименува, просто всички в буквалния смисъл ме понесаха на ръце. В буквалния смисъл. Коя индивидуална песен във ваше изпълнение ще чуе зрителите в този DVD албум? Това е песента «Пойдох, поведох» на Кремена Станчева. Една изключителна певица от Шопския край. С един очарователен глас, с едно прекрасно излъчване, една вечно усмихната жена, която за мен специално е нещо много голямо. Thank you.
Самите носи автентични ли са? Самите носи са автентични и са понад 100 и тази на Ванчето е на Ваня Божилова е на 110 години. Събирала съм ги от селото, от жени, които са... Моята носи е специална подарък от жена, която съм изпяла песен, която тя ме е помолила, ако я знам, да я изпея, защото нейният любимия е пял на нея, но тя е била омъжена на сила за друг човек. И нейният любим никога не се е омъжил, оженил след това. И тази песен на нея просто е в сърцето и е била като един хубав спомен. И в момента, в който аз я запях, тя се разплака и ми казва халал да ти е носията, носи си я със здраве и си я ползвай както. Но и тя е на 100, над 100 години. От кое село е тази носия? От Сапарева баня. Тогава е било село Германея, се казва. Сегашното име е град Сапарева баня. Това участие в триото? Ами, за мен първо това участие ми носи наслада. Успокояваме, отпускаме, харесва ми да го правя. То е ясно, че това, което му харесва на човек, това го успокоява. Носи ми богатство на душата и на сетивата, на всичко общо взето. Така, цялостно. Харесва ми. Това е нещо, което ми харесва да правя. Хоби даже, бих казала. И не мисля да прекъсвам. Само здраве. Църни очи имаш, моме, дай да ги пога. Лепа Маро Софи, Янко Софиска небо. И кьори де мори де. Като имам муиса си, не ти дам да ги галяш, а тунели да ги гледаш. Аха. Аха. Бе улици имаш, маме, дай да го целу. Унем. Лепа Маро Софи, Янко Софиска дево. И кьори де мори.
Не ти дам да огъляш, а тунели да сливаш. Аха! Аха! Равна снага имаш, моми, дай да я прега. Харнем! Лепа Мару София, Анкусовска дево. И кьо! Какво си пожелавате за триото? Ами пожелаваме си още много успехи, да сме все така сплотени като група. Все така усмихнати, чаровни, когато и ходим някъде на изява, да бъдем приемани по същия начин, по който и ние се стремим да покажем това, което можем. Ами аз пожелавам на момичетата здраве и късмет. Все така да бъдат всеотдайни, да се събираме, да се разбираме, да се уважаваме и подкрепяме. Това пожелавам преди всичко. А пък то, каквото е рекал Господ, с времето ще се случи. Да вървим все напред, да създаваме радост на всичките около нас, включително и на нас с песните. И както е шопския обичай при нас, то е повече за танцьорите, обаче ще го кажа, дръв се земио, шоп те гази. Голямата част от фолклорна трапеза посветихме на представянето на Трила Влига. Уверихте се, уважаеми зрители, че формацията наистина заслужава внимание. Екипът ни изказва своите горещи комплименти за работата на състава и пожелава на Райна, Диана, Иванка и Иван творческо дълголетие, още много успехи и още много покорени сърца. И най-важното – да издирят, съхранят и популяризират възможно най-голям брой песни от родния си край. А ние им обещаваме нашата подкрепа. Дерзайте, приятели! А сега ние с вас, уважаеми зрители, продължаваме с рубриката «Седянка се кладе». Този път в нейните рамки ще поместим обичая «Събуждане на булка за венчавка». Признавам си, самото наименование на обичая звучи доста интересно. Обичаят е от квартал Миромир, който се намира в град Хисаря. С задачата да го пресъздаде сценично се е заел самодейния състав към Народно читалище Искра, 1938, град Хисаря.
Ето как се справиха хисарските артисти. Йошка! Идем, ма! Остана! Къде си, бе? Къде е? Като нарана добитъкът. Устраси се малко. Ела да събудим, Мари. Че сега не дойдат сватовете. Погледни я, бе. Погледни я какво хубаво и се спада. Помайте ли ти брашния сезон. Нека още малко да пусти. Нека, нека. Бабарите ще дойдат. Сега? Аз ще взима синията и месало, ще да донеси столкията. И като дойде стария сват, докато наводят булката, да се почеши. Чукаме.
Имаме, имаме. А може ли да ми те? Може, разбира се. А гулката трябва да мине по медено, по чисто да идеме на венчавка. Я да видим дали може да ми те. Готова ли е булката вече? Готова е, готова е. Айде, стара това да отива да си вика. Айде, момчета. Сватовето. Вече вие трябва да ни заместите. Айде, Марийке, да слушаш. Сега искам да ти дам едно пиндарче. Чакай, че аз съм малко сляпа. Дали ще мога да го сложа? Злато, защото и моето момче е златно. Мама реке назад поглеждай.
Това бе всичко за днес, скъпи телевизионни приятели. Следващото издание на Фолклорна трапеза очаквайте следващата седмица. Тогава, в отговор на празничната коледна атмосфера, ще ви покажем обичаите бъдни вечер и коледуване. За ценителите на старинните обичаи ще бъде наистина интересно. Гледайте непременно и другия път Фолклорна трапеза. А сега довиждане от целия екип на Фолклорна трапеза и се забавлявайте много по празниците!